Госпожо, как се казвате вие? Гергина Тодорова Ташева. Откъде сте? От Горна Оряховица. Имахте проблеми с децата? Да. Какви проблеми имахте? Например, детето ни беше спокоен, нервен, сърпеш, малката не можеше да ходи, не можеше да говори, сега почна малко от малко да преговори, големия и малко. Вие преди това по лекари бяхте ли ходили? Да, ходихме по лекари, постоянно. Чувахме доктори, там ходихме на прегледи. Ходихме в Търново, тук в Плевен, постоянно идвахме, нали, след като му направихме операция на детето. Дет чувахме, там ходихме. Резултат? Резултат беше нулев. Но благодарение на вас, докато не сме дошли при вас, и все пак сме благодарни, детето поне не можеше да спи спокойно, почеше, викаше, ставаше в сън, чеше се постоянно, нервен, много нервен. Но от кога почнем да използваме билките, тези лекарства вашите, които сте ги дали, детето си спи, много спокойно си спи. Няма да се чеши? Няма да се чеши, няма той спокойно. Добре, другото дете не можеше да говори? Не можеше да ходи. Тя стоеше, не можеше да ходи, обаче сега, нали, пак с благодарение на вашите лекарства, на вашите билки, детето изправя се и вземе да направи крачка. Почва да прави крачки. Да, посяга да прави крачки. Ние не сме го лекували, кой знае колко време. На третия ден. Той става на третия ден. На третия ден почва да... Да, почва да прави крачка. Значи. Добре, доволни си от лечение? Моля ти се. Просто сме доволни, никъде ходихме, се ни даваха таки с резултати, които са фалшиви. Тук няма нищо фалшиво. Не, при вас нямам думи просто. Аз ако нямаш черно на бяло заради децата, аз нямаше да го посещам. Добре. Благодаря ви много, господин. Няма нищо също. И вие, на вас ви благодарим. Какво да кажем на хората, дето ще гледат този запис? Аз според мен че лечението е сполучено и качествено и да дойдат да се лекуват при вас. Добре, благодаря ти много. Няма що, аз на теб ти благодаря.